Ей, човече, какво те отклони от твоя Господар? Този, който те сътвори и озаразмери и в какъвто образ желателно си. Какво те отклони от твоя Господар? Колко са неблагодарни хората? Келла инсане ма акфара. Проклет да е човека, какво го направи да бъде неблагодарен. Проклет да е човека, за какво обърна гръб на своя Създател. Проклет да е човека, защо отрича и отхвърля да се подчини на неговия велик Създател. Затова, скъпи братя, и тук разбираме, че ние сме създадени от Аллах. Аллах ни е създал. Това е нашето убеждение, с което с нашия разум сме убедени, не е 100%, не е 1000%, не е 1 милион %, колкото искате милиарда ги бъдете процента. Затова, както казахме, исляма дойде, за да утвърди в нас ислямското убеждение чрез нашия разум. Затова нито комунизъм, нито капитализъм, нито каквато и да идеология, каквато и да система не може да ни промени. Защото това е истинската религия на Аллах. Разбрахме, кой не се пада. Преминаваме към втория въпрос, поради това, че времето върви. Вторият съдбоносен въпрос, за когото хората нямат ясна визия и за когото ние трябва да си отговорим, това е за какво сме създадени. Аллах дължи ни създаде и ни прати. Нима ни създаде на празно? Вижте как се обръща Аллах на нас. Афахасибтум анна халакнакум абаса ва аннакум илейна ла турджаун. И нима сметнахме, че ви създадохме на празно и че при нас няма да бъдете върнати. Превисоко Аллах е условие. Фата'аля Аллаху меликул хак. Превисоко Аллах е на празнословието. Когато видяхме, че във Вселената Аллах дължи на всяко едно нещо, дори на птичките, които дават, например, имат определена цел. Нима най-великото създание, което е дарен с разум, той е създаден без цел? Непременно човекът е създаден с цел. Коя тази цел? Аллах дължи я описва така. Описва я в аята в сура Бакара: وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. И когато казва твоя Господ на меликетата, ще създам човека да бъде мой наместник. Човека на земята, какъв е? Наместник на Аллаха. В смисъл, Аллах го прати, че му създаде религията, която религия, тя е система на живота. Тя е каталога, който регулира земния живот на човека. Затова аз оприличавам човека като един сложен уред. Като един сложен уред, който се нуждае от операционна система, който се нуждае от Windows седмица. Не, нуждае се от Windows, от операционна система, която е пратена от Аллах. И този човек няма как да работи правилно, да живее ползотворно, да бъде щастлив, без да вземе системата от Аллаха. Затова човек е уреда, а шарията, исляма, той е операционната система. И това къде го изхождаме? Това го изхождаме от думите на Аллаха в сура Рахман. Ар-Рахман аллама ал-Кур'ан, халака ал-инсан, аллама ал-баян. Кълнъсен всемилостивия научи човека, създаде човека. Вижте в подредбата, казва Аллах, научи човека на Корана, после създаде човека. Не би трябвало първо да се създаде човека, след това да се научи на Корана. Защо Аллах първо спомена научи човека на Корана, после да създаде? Както някой, който създава един голям компютър, мощен компютър, който трябва да служи на определена фирма. Първо създава софтуерна програма на друг. Първо създава операционна програма, след това създава. Защото този удар няма значение, няма смисъл, няма ценност от него, без да има операционна програма. Голям компютър взема голяма стая, 50 квадрата, без операционна. Защо само взема място? Важно, първо Аллах създава на човека система на живота. Програма, в която той да живее, след това създава човек.
Това, скъпи братя, шерията е система на живот, пратена от Аллаха Саудия. Добре. В човека има страсти. Някои хора си мислят, че исляма е съседния живот. Че исляма иска да ограничи хората в религия, само в намаз, в джаназета, мисля за съседния живот, за съседния ден. Земния живот трябва да се остави, като няма такова нещо. Страсти, които Аллах Аззаваджал ги е приложил в нас хората. Те са двигатели на живота. Обърнете внимание, скъпи братя. Страстите, те са двигатели на живота. Когато страстта, всеки човек има в него страстта да яде, да пие, да се ожени, да притежава. Тази страст кара хората да се задвижат, кара хората да стане сутринта, да иде да търси работа, кара човека да отвори магазин, кара човека да отвори фабрика, кара човека да си купи глас да иде на тази фабрика, оттам и да възниква нуждата да създаде завод за създаване на коли, оттам възниква нуждата от автобус, линия да кара работниците, оттам възниква нуждата да се строи къща, за да живеят в служение, оттам възниква работа на строителите, оттам възниква работа на строителните материали, оттам възниква работа. Страстите, които са в нас, те са горивото, двигателя на земния живот. Без страстите няма как да се осъществи земния живот. Добре, ислям каква позиция към страстите? Ислям, забележете, това е много важна идея. Ако я разберем, това ще бъде голямо развитие за нас. Исляма не се обявява против страст. Исляма идва и сторва за всяка една страст в нас чист канал, по която тя да бъде задоволена. Всеки един човек има страстта да яде. Исляма казва, няма да яде, ще гладуваш. Но позволените неща. Свинското, което е вредно за тебе, няма да яде. Защото това е вредно за тебе. Както казваме, това е чист канал. Тази страст трябва да се задоволи чрез чист канал. Следователно, ящено, това и това е вредно и не го ящено. Всеки човек има страст към жени и жените към мъже. Исляма не го отреша този страх. Негово християнство, нашето, няма такова нещо. Тази страст Исляма я утвърждава и сторва чист канал за неговото задоволение. Това е женитбата. Женете са и задоволете тази страст. Зината не е. Спирате от зината, защото това е мръсен канал. Всеки един човек има страст да има пари. Казва Ахмед Корана, обичате имота с голяма страст. Всеки обича парите. Дори някой да казва, че не обича, той да лъже. Това е природа от Аллах човека. Но Аллах да сторва позволени канали, по които да бъде задоволена тази страст. Позволена търговия, честна работа, изкарва хиляда източници на прехраната, сторва чисти канали за задоволяването на тази страст. А ни забранява всяко едно нещо, което ни вреди. Затова забраните в исляма, те са малко. Слушайте, скъпи братя. Забраните в исляма, те са малко. И те са не да ограничат свободата на човека, а за да гарантират неговата сигурност и здраве. Когато исляма ти забранява свинското, иска да ограничи, да не ядеш. Яш, но свинското ти вреди холестерол, диабет, затлъстяване, сърдечни проблеми. Има много книги за това нещо. Исляма се забранява алкохола, но той не искаме се весели. Алкохолът ти носи веселие. Ти си въобразяваш, че ти носи веселие. Алкохолът ти носи греза, парализира твоя мозък. Когато исляма ни забранява вината, защото това има разрушителни действия, болести, извънбрачни деца, проблеми. Исляма не ни забранява, за да ни ограничи. Исляма ни забранява, за да осигури нашата сигурност. Това няма нещо в исляма, което да се нарича лишение. Няма такова нещо. Исляма няма лишение. Просто забраните в исляма са като спирачето на автомобила. Пътуваш за моите делче, ваничан, максимална скорост 90. Има каруци, има движение, казваш, няма такова нещо. Защо ще ме ограничават? 200 км в час. И докъде ще стигнеш? По същия начин е човека. Какво ще ме ограничава исляма? Няма да пия това, няма да ям това. Карай да варим. Преди си на себе си от човечето. С
Създателят Тел те е създал, той знае кое е добро за теб. И ти е дал разум да разбереш, че това е вредно за теб и това е полезно. Учи се. Това сме правили сляма в нашия живот и точно това. Взима нашите страсти и ги регулира. Вторва им чисти канали да бъдат задоволени. Следователно, по този начин стигаме до края на втория въпрос. Че целта от нашето създаване е да бъдем наместници на Алталя, да служим на земния живот, като изпълняваме неговата религия, която отрекна нашите религии. Добре. Продължаваме нататък. Имаме вече отговор на втория въпрос. Преминаваме към последния въпрос, по-накратко. Разбрахме кой ни е създал? Разбрахме за какво ни е създал? Остава да си говорим на последния въпрос на какъв стихъм. Всички ние всички ние искаме или не искаме. Всички ние наближава момента, в който ще се разделим с нашите къщи, с нашите жени, с нашите деца, с нашите бащи, с нашите майки, с нашите приятели, с улицата, в която вървим, с колата, в която всеки ден се качваме, с нашия живот, който сме свикнали, непременно идва ден, където става всичко и заминава. Заминава на къде? Заминава на създателя. Заминава към гроба. Заминава, за да застане пред Аллаха Аззаваджел, да дава равносметка за земния живот. Аллах ти даде разум, даде ти вселена, даде ти религия, насочи те към правия път. Защо се отвърна? Защо обнети този? Защо отправи от този? Защо нагроби този? Защо изостави намаза? Защо изостави това? Защо? Исляма идва в деня, в който ние ще даде равносметка. Казва Авталя в Корана: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Наближи за хората тяхната равносметка, но те в нехайство се връщат. Отлагат, той е далечен, той няма. Дългата и празна надежда. Видяхме, че наши млади братя си заминаха. Наши близки, наши приятели, които до вчера пиехме кафе, вече са при Аллах. Нима не може да се получим. Но нашите после получаваха хората. Опитват се да не си спомнят за този ден. Опитват се да избягват мисълта от този ден. Защо се отбягва мисълта? Това е истина. Един път ясна истина е по-добре от 100 000 пъти илюзия. Да си илюзинираме, че няма да има равносметка, че ще минем, че нещо ще стане, че може да ни наследим. Урано за това идва и много залага на разума, за да ни убеди, че има съден ден. Неверниците казват в сура Исра, нощното пътешествие: وَقَالُوا إِذَا مِتْنَا وَكُنَّا عِظَامًا وَرُفَاتًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ خَلْقًا جَدِيدًا. И нима, когато станем, казаха неверниците, на кости и пръст, нима ще бъдем съживени в нови творения, като изнием враговече, нима ще ни върне някой. Казва Ахтяля: кажи, дори да бъдете камъни или дървета, или нещо, което смятате за велико, той ще ви върне. Казаха: кой ще го направи това? Изпитва се да избягат от мисълта. Ахтяля казва: онзи, който ви създаде първия път, нима не е способен да ви върне, вижте разумен довод. Аллах за ден разбрахме дела, на който създаваме, създадата. Нима за него е трудно да го върнем. Един конструктор на кола Мерцедес създаде, знае всичките кола. Тази кола бъде смазана и не може да я контролира на много. Разумен довод. Друго доказателство, пак в сура Исра, по-нататък, 98 ая. И казаха неверници, че когато станем на кости и пръст, в гробовете ще бъдем върнати. Казва: този, който създаде небесата и земята. Нима не е способен да ви върне. Направи храна на свърхта вселената, пространността на тази вселена. Който е създал тази вселена, този дребен, нищожен човек не може да го върне. Затова Коран идва, за да ни убеди, че има следствие, че има равносметка, че ще дойде ден, в който ще застави пред Аллах да се дава равносметка. Това са трите въпроси, на които Исляма дава ясен отговор. Ей, човече, ти си създаден от Аллах. Ти си пратил на земния живот и ти е дал перфектна система